Добър вечер, здравейте, приятели! Добре дошли в Клуб Купе, добре дошли на Рацио. Аз, както обикновено, съм Петко Желязов. Радвам се да видя, че при все прекрасното време на Врън и концерта на Графа, немалко от вас са дошли тук да послушат малко по една тема, която не спира да губи своята актуалност още от така, началото на индустриалната революция, но някак си пък и винаги остава в, като шумов фон. Темата е изключително важна, изключително интересна и ще се изненадате колко дълбоки са всъщност проблемите, за които ще си говорим днес. Вярвам, че сме подбрали страхотни специалисти, с които да се срещнете. Ние традиционно участваме в инициативата Нощ на учените, една паноевропейска инициатива, която цели да срещне обществото с хората, които се занимават с наука, да им позволи да се запознаят с научния метод и така да надникнат в лабораторията, да видят как се прави наука, защо науката е важна и най-вече, за да, така, да се запознаят с интересна информация, която не просто може да обогати вашия живот и така да ви даде много и практични, ако щете, съвети за това как да го живеете по-добре. Днешната ни тема, както добре знаете, е фокус върху мръсния въздух, тема, която те първо ще започва да се говори с идването на по-студените месеци. Така че ние стартираме с това събитие и надяваме се, че публичният дискурс в следващите няколко месеца и надявам се в следващото десетилетие ще бъде доста по-активен, отколкото сме свикнали. Вярвам, че ще ви е безкрайно интересно. Вероятно си мислите, че ще чуете неща, които сте чували и преди, но аз самия останах изненадан. Така че съм убеден, че ще си прекарате добре тази вечер. В случай, че възникнат някакви въпроси, разбира се, повечето от вас знаят, сайтът е sli.do с хаштаг R и аз ще направя всичко възможно да предам вашите въпроси на нашите гости тази вечер по време на дискусионния панел. Ще имаме две изложения, почивка между тях, почивка преди дискусията, така че всеки от вас ще има време да си вземе по някое питие и да разгледа нашия магазин. Предавам да започваме, мисля, че чакахте достатъчно. Започваме с Александър Симичиев. Той е публична личност, вероятно някои от вас са чували за него и го познават в някои от многото му амплуа. Той е клиницист, пулмолог, експерт по белодробни заболявания, депутат от пет вече народни събрания. Аз се смях в началото, тъй като той каза, че това обикновено отнема 20 години опит. При него само за две се събраха пет депутатски мандата. Но разбира се, по-важно е, че това е председател на управителния съвет на Сдружение Въздух за здраве. Човек, който не само говори за темата мръсен въздух, а и има активна гражданска позиция и предприема конкретни действия да направи живота на всички нас малко по-добър. Нека да посрещнем с аплодисменти доктор Александър Симичиев. Заповядайте. Благодаря на теб и на целият екип на Рацио, а на вас специално благодаря, че отделяте от събъдната си вечер да сме заедно и евентуално да може да обменим малко идея. Защото за мен е всяка една такава възможност, първо, че е лично удоволствие, и второ, смятам, че това е едно от малкото неща, които може да играеме като non-zero sum game, като игра с ненулев резултат. Ако се бяхме събрали да играеме покер, аз имам 10 лева, вие имате 10 лева, накрая на играта някой може да има 20, другия да има 0, но върху масата парите са същите. Ако аз имам една идея и ви я дам на вас, аз не оставам с една идея по-малко, но тази идея попада във вашата глава и тя става различна идея, защото вие имате различен опит, различно разбиране, различни връзки в мозъка си, така че обмяна на идеите обогатява всички нас с повече идеи и затова това се нарича non-zero sum game. Благодаря ти, Петко, Рацио, и за вас, че сте тук тази вечер. Ще си поговорим за темата въздух и здраве. Една тема, която ще разберете защо почнах да се занимавам с нея преди около 7 години. Но ще се опитам да представя това, което има като наука. Ще видите адски много публикации тук, които ще цитирам, но ще видите логиката и навръзването на тези публикации в една обща тема. Представете си какво представляват фините прахови частици. Това са тъй наречените частици с размер 10 микрона. Това е една червена кръвна клетка, еритроцит. Това са тъй наречените фини прахови частици с размер 2,5 микрона.
Това е един бактерий, а това е вируса на COVID. Или на неговият войчо, SARS. Около 70-75% от болестите се предизвикват от частици с този размер и по-малки. Защо? Защото тези големи топузи остават в носа. Носът е направен като климатик за дихателната ни система. Всичко, което е по-големичко и по-неприятно, спира горе, но надолу влизат по-малките частици и колкото са по-малки, толкова по-зле. Ние много често говорим за ФПЧ 2,5, като за нещо, което е едно, но това са всъщност частици с този размер и по-малки, включително и частици, които са с размера на вируси и понякога и по-малки, тъй наречените ултрафинни частици, ФПЧ 0,1. И колкото са по-малки, толкова са по-вредни, защото преодоляват бариерите, с които нашият организъм е изграден да се защитава от замърсяването на въздуха. Доколко това е съществен проблем, на годишна база губиме около 12,8 милиарда години живот. Това е защото ние сме около 7 нещо милиарда на земното кълбо. И като на всеки един от тези 7 милиарда загубим по 2 години средно, защото въздушното замърсяване скъсява живота ни с около 2 години. Малко повече отколкото тютюнопушенето, малко повече отколкото алкохолизма и наркотиците. Всъщност тези 7 милиарда по 2 години на живот губим по около 12,8 милиарда години живот, което е изключително скъпо нещо. Тоест ние си предизвикваме нещо, което ни карва в големи разходи. Разбира се, за да може да имаме нулево замърсяване, трябва да знаем как да го постигнем. За да може да постигнем каквото и да е, трябва да може да го измерваме. И затова в първата част на презентацията ще ви кажа няколко думи за това какво може да правим, за да мерим замърсяването, защото много често ние говорим за някакви нива, но не разбираме как точно се е стигнало до тях. А в науката е хипер важно да се знае какво и как мерим и какво получаваме като резултат от това измерване. Има неща, които се използват за да мерим околната среда и замърсяването в нея. Разбира се, в тази система трябва да мерим две неща, за да може да направим връзка между замърсяването и човешкото здраве. Трябва да може да мерим от една страна нивото на замърсяване, от друга страна нивото на човешкото здраве. Когато говорим за мерене на човешкото здраве, ще видите колко различни аспекта има в това да може да мериме човешкото здраве, същото и за въздушното замърсяване. Да започнем първо с това как мериме въздушното замърсяване. В София специално имаме три системи, които систематично се занимават с това. Има измерители, които могат да мерят едно или друго нещо индивидуално, но има три системи, които систематично в рамките на цялата година измерват замърсяването. И аз тук съм ги подредил по няколко критерия. Едното е географска резолюция, т.е. колко гъсто са сензорите, които мерят замърсяването. Другото е времева резолюция, т.е. колко често се измерва даденото нещо, колко параметри се мерят и с каква прецизност. Защото има неща, които могат да мерят. Примерно едно време са мерили дължината в кубите, в дължината на предмишницата, но моята и вашата предмишница може да е с различна дължина, т.е. прецизността не е много голяма. Сега си имаме метърчета, с които измерваме дължина. Имаме една система, която е гражданска инициатива, тъй наречена RBG. Имаме изпълнителна агенция по околна среда, която е държавна инициатива и си имаме и една общинска инициатива. Едни такива сензори, които са на столична община. Сега, като бройка, най-големият брой сензори в София имаме от гражданската инициатива. Всеки един от нас, аз лично съм направил това, може да си вземе един такъв сензор, да си го инсталира вкъщи срещу около 50 лева и този сензор да стане част от тази екосистема от 450 и повече сензори за територията на София. Сензорите на изпълнителна агенция по околна среда са 5. Важна особеност обаче. Говорихме кои частици са по-важните от здравна гледна точка, по-големите PM10 или PM2,5, или казах, че PM2,5 на тях се дължи около 70-75% от здравният ефект. Станциите, които мерят в София
PM2.5 са една в хиподрума. Тоест, тъй наречената географска резолюция на тази система е едно. Столична община инсталира 22 сензори, които приличат много на тези. Те първоначално отричаха тези сензори, защото тези сензори показваха, че има проблем, пък общината искаше да каже, нямаме проблем. И понеже официалната изпълнителна агенция казваше, нямаме проблем с нашия един сензор, всичко беше наред. Като гражданите почнаха да си инсталират сензори, се видя, че проблем има. И общината каза, добре, тогава и ние ще си инсталираме сензори, за да може и ние да казваме какво става. Те също имат своето предимство, което ще дойде след малко, малко по-вдясно, когато говорим за колко точни са тези сензори. Времевата резолюция на тези сензори е на всеки 120 секунди по едно измерване. На тези сензори е горе-долу по едно измерване на час. Тоест, ако ние трябва да покажем кривата на измерването, тази ще има 24 точки, а тази ще има много хиляди на ден. Тоест, много по-точно ще описва промяната на изменението. Тези и тези, т.е. първо и трето, са горе-долу еднакви като сензори, като времева резолюция. Единствената разлика е в географската им резолюция. Бройките и измерватели, които правят нещо и измерват нещо, са различен брой. Това няма кой знае какво значение, стига да измерват в ППЧ 2.5. Защото има едно правило на Парето, един италиански математик, който казва, че има един основен принцип, той важи за много неща, казва се принцип 80-20. Тоест, че 80% от един проблем може да се обясни с 20% от хората, които го предизвикват. Или 80% от богатството в един народ се съдържа в 20% от хората в този народ. Или други подобни такива 80-20 съотношения. Та, ако ние имаме един параметър, ФПЧ 2.5, ние хващаме 70% от проблема, здравния проблем на въздушното замърсяване. Да, има и други неща, които може да мериме, но този параметър хваща около 3/4 от проблема, здравните му аспекти. Тук имаме 3, защото имаме и налягане и влага, тук имаме и серен и азотен окис, и тук имаме един допълнителен азотен окис към тези сензори. И сега идваме до нещо важно, което е точността на измерването. Всъщност, голямата битка между тези две системи в началото беше в това дали са точни или не са. И гражданските, естествено, не са много точни. За 50 лева не можеш да получиш кой знае колко точна система. За разлика от тази, защото един такъв измервателен уред струва около 250 000 евро. Но тези са много точни, ама един, който мери в ПЧ 2.5. Тези не са толкова точни, ама са 450. И ако човек си помисля, добре, защо не ги комбинираме? Защо двете не се комбинират? Това е един въпрос, който вече пети парламент подред се опитвам да задам на хора и отговор не получавам. Тези си казват, ние сме точни. Тези си казват, ние сме много. Обаче резултат от това няма особено голям. Та, освен, че частиците са с определен размер и с определено ниво, те също имат нещо като пръстов отпечатък, когато химически ги анализираш. Например, частици, които се дължат на трафик, са различни от това, което получаваме като един фин прах, който идва от Сахара, да речеме, или от горенето на въглища. Примерно при горенето на въглища виждате, че имаме много селен, докато при въглеокиса и азотните окиси и елементарният карбон, т.е. елементарният въглерод, го има при трафика. Т.е. ако ние химически анализираме тези частици, може да кажем откъде са дошли. Може да направим родословно дърво на тези частици. Това се прави рядко. Мерим основно количество частици, т.е. пропускаме тази информация, защото тя не е чак толкова важна. Важна е, но не чак толкова. Още един начин, който може да мериме, е нещо, което направихме с велоеволюция преди няколко години. Дадахме им един сензор, който е с големината малко по-малък от един мобилен телефон. Той мери ФПЧ 2.5 и на няколко пъти накарахме колоездача, който носи това нещо, да прави транзит през София. И се вижда как в рамките на София има места, където има добро качество на въздуха, места, където има ужасно качество на въздуха и горе-долу средно такова, в зависимост от това, къде върви. Имаме няколко такива, поне 20 такива
схеми за различни пътища в София. Индивидуален сенсор, който човек си го носи и на базата на него може да се каже по време на тази колоездачна обиколка или по време на пешеходна такава, защото това не е тежък уред, може да се види средното ниво на замърсяване за определеното време, в случая от 7 без 10 до 7 и 10. Т.е. за 20 минути на какво количество сме били изложени. Повечето хора не се интересуват от моментното количество, защото си казват, то замърсяването е важно като дълго време го правиш. Това е като пушене. За да развиеш рак на белия дроб, ти трябва 20 години и за по-кратко можеш да си позволиш да пушиш. Особено като си млад, не те интересува. Въздушното замърсяване е горе-долу същото. Трябва повече време, но има и неща, които се получават непосредствено след излагане на замърсяване. Това ще бъде последният ми диапозитив, който ще ви покажа в края на презентацията, с който ще направи връзка към следващата презентация, да видите как, колко непосредствено може да влияе замърсяването върху живота ни. Видяхме с какво се мери замърсяването, сега да погледнем с какво мериме здравето и как го мериме. Най-тежката липса на здраве е смъртта. И това обяснява около 90% от тъй нареченият монетарни ефекти от болестта. Като ни няма, не може да работиме и съответно на това струваме, т.е. пропуска обществото ни голяма полза. Смъртта се мери, всъщност някои ефекти настъпват бавно, други ефекти настъпват бързо. Например, оплакванията от кашлица и кихане може да се появят непосредствено след излагане, докато за да умрете ви трябва годинки на високо замърсяване. Смъртта може да я хванеме от нещо, което се нарича ЕСГРОН, тази система на гражданска регистрация, където всеки един, който умре, бива регистриран, там отписван от системата на живите. За спешните повиквания и за хоспитализациите, естествено, може да използваме една от системите, едното е 112 за спешните повиквания, а другото е новоизлюпената национална здравно информационна система, по която може да видим колко са хоспитализациите във всеки един момент. И си представете, от едната страна мериме въздушно замърсяване, от другата страна мериме брой на хоспитализации и остава просто да ги свържем двете, за да видим какво се случва. Отсъствията от работа могат да бъдат хванати от Националният осигурителен институт, там поне се събират документите за отсъствие от работа. Употребата на медикаменти, има няколко системи, които мерят бройките медикаменти по аптеки, респективно тази информация се събира в тъй наречената изпълнителна агенция по лекарствата. И разбира се, симптоматиката може да бъде измервана през социалните мрежи. Ако направим един въпросник или правим нещо, което се нарича sentiment анализ или ключови думи, по които търсиме, да видим примерно днеска в мрежата колко често се споменава думата задух или кихавица или сърбеж или сополи. И като гледаме броя на тези думички в социалните мрежи, може да видим пикове тогава, когато имаме повишено ниво на замърсяване, т.е. потенциално може да мериме и различни симптоматики на базата на социалните мрежи и sentiment анализ там. Начинът, по който може да мериме здравният ефект от замърсяването, е доста разнообразен. Всъщност, ако мериме само едно, обикновено имаме, опитваме се да видим голямата картинка, гледайки през ключалката. Това не винаги е възможно. Когато комбинираме няколко метода в дълбочина, може да видим малко по-обхватно какво се случва. И макар, че тук пише 90% от монетарните ефекти, т.е. от това колко струва замърсяването, го виждаме по това колко хора са умрели, бройките тук са малки, тук са големи. Малки разходи в големи бройки обикновено струват повече, но тези бройки нормално не ги хващаме. Поради което истинската цена на замърсяването не сме я оценили и въпреки това за миналата година се счита, че ефектите, монетарните ефекти от замърсяването само на София са над 2 милиарда лева. Тоест над 1 милиард евро. Така че този проблем е значим и от икономическа гледна точка. Така, видяхме замърсяването как се мери, показах и как би могло да се мери здравословното състояние. Остава да видим има ли връзка между двете. Естествено, че има такава, иначе нямаше да водим този разговор. Има няколко хиляди статии по тази тема. Аз съм извадил двете, които на мен не са ми направили най-голямо впечатление по една проста причина. Първо са публикувани в супер важно списание, което има висок импакт фактор, т.е. много реномирано списание научно.
И второ, защото бройката данни на базата, на която е направена тази публикация, е 400 милиона пациенти години данни. Това значи горе-долу населението на щатите за 2 години или населението на България за... ще го сметна след малко. Та, идеята е следната. В щатите, между източното и западното крайбрежие, има различни нива на средногодишно замърсяване и съответно те също си имат есгрон, по който мерят смъртността и може много лесно да видят ниво на замърсяване спрямо смъртност при равни други условия. И това, което са получили, ето тази графика, която показва, че колкото повече се качва нивото на замърсяване, толкова рискът това да умреш е по-голям. И това, което виждате като пунктири от двете страни, е тъй наречения 95% доверителен интервал. Т.е. почти сме сигурни, че в рамките тук между тези две пунктирани линии е истината с 95% вероятност, което ако видите колко са близко тези неща, ще си кажете, вау, а това, те са толкова близко, защото говорим за ужасно голям брой пациенти години, които са минали през системата. 400 милиона пациенти години. Другото, което се вижда, е, че тук нивата на замърсяване са необичайни за нашите ширини, европейските. Ние обикновено имаме замърсяване на дневна база около 15, 18, 20, което е над горната граница тук. И затова търсих статия от горе-долу същия реномиран журнал, който показва в други държави, в всъщност 652 града по цял свят, какво е съотношението между ниво на замърсяване и смъртност. Ето е графиката. Тук вече виждаме неща, които приличат повече като на стойностите, които мериме в София. Не мериме шанхайски стойности, но мериме софийски стойности. Тоест, виждаме, че въпреки всичко, тази линейна графика е като на мечо по колкото повече замърсяване, толкова повече проблеми. И то с много тесен доверителен интервал, което значи, че е много сигурен този резултат. Тоест, на всеки микрограм нагоре замърсяване, процент смъртност увеличаване. И по тази причина ние може да кажем и да предвидим колко хора биха умрели, ако увеличиме замърсяването и колко хора ще спасиме, ако намалиме замърсяването. Защото и в двете посоки е така. И тук малко български данни. Самата публикация от 2017 година, която показва, че България в рамките е на 8-мо място. С около 15 000 човека умрели на годишна база. Това показва, че сме в топ 10 на Европа, но не показва истинската картинка, защото пред нас са държави, които са бая по-големи, като Италия, Германия и Полша. Ако го сметнем на глава от населението, ще се качиме на второ място след Косово, с 210 на 100 хиляди. След малко ще ви покажа една друга графика, която е по-прясна, тази от 2017 година. От тогава имаме напредък и затова смъртността е малко по-ниска, макар че пак сме на първо-второ място в Европа. Ето е графиката. На 100 хиляди население, данните са от 2020 година. България е с 160 на 100 хиляди. И виждате, че има държави, които са с около 1-2 на 100 хиляди. Ето тези държави тук, които се грижат за околната си среда. Да, имат и географски и други причини да бъдат по-чисти, но ние си държиме устойчиво първенство в Европейския съюз. Сега, това само по себе си има причина да се получава и това са два фактора, които си взаимодействат. Защото всъщност нещата, от които умираме заради въздушното замърсяване, са много сходни с нещата, от които по принцип си умираме, като високо кръвно, като инфаркти, инсулти и всякакви други болести. След малко ще поговорим кои са болестите. Но за да получаваме тази висока стойност от 160 на 100 хиляди, това се дължи на два фактора. Едното е самото ниво на замърсяване, т.е. това са преобладаващо транспорта и горенето на твърди горива за отопление и за енергетика. Внимание, Стара Загора, какво се случва там. И от друга страна е системата ни здравеопазване. Ако имаме много замърсявани, зле работеща система, получаваме този топ резултат, за който ви показвам в момента. Той не се дължи само на това, че е много мръсно, защото не сме чак толкова много мръсни, но като съчетаме голямата мръсотия с зле работещата здравна система, си получаваме точен резултат. От какво най-често умираме? От обичайните заподозрени. Една трета от белодробния рак се дължи на въздушно замърсяване,
около една четвърт от инсултите, около една четвърт от инфарктите и около половината, малко под половината от тъй нареченият хронично обструктивна белодробна болест. И сега, понеже от около 7 години се занимавам с това и съм научно базиран, си имам една програма, нарича се Reference Manager или в конкретния случай това е една определена фирма, която прави Reference Manager. Вътре се вкарват публикации по темата. Аз търся горе-долу веднъж седмично новите публикации. До момента имам събрани 7700 по темата здраве и въздух. И тук ще видите, че за различни области, примерно за бял дроб са най-много публикациите, за репродуктивно здраве, за деца, за диабет, за сърце и много други. Включително за кожни болести, за очни болести и така нататък. На практика няма орган или система от човешкото тяло, която да не се повлиява от въздушното замърсяване. Нормално казват, както и днеска ме представиха, той е пулмолог, значи може да ви говори за замърсяване. Ама имайте предвид, че белия дроб е най-защитеният, по-точно еволюционно най-предпазеният от замърсяване, защото той еволюционно е свикнал да бъде назамърсено. Той е първата входната врата. Всичко зад него обаче еволюционно не е свикнало да бъде изложено на замърсяване. И ако допуснем нещо да влезе през белия дроб и да влезе навътре към кръвоносните съдове, се получават проблеми. А пък след малко ще ви говоря за това, че като влезе и през една втора мембрана, която е между кръвта и мозъка, се получават проблеми. Така че мозък, бял дроб, сърце, черен дроб, панкреас, диабет и така нататък, черва, отделителна система, кости. Жените, които живеят на високо замърсяване, имат много по-често остеопороза, отколкото тези, които живеят на незамърсени места. Кожа, нос, всичко. Няма нещо, което да е съхранено от възможността да се разболее, когато бива поставено на замърсено. Представете си една рибка, която си плува във вашия аквариум. Ако е в мръсна вода, от какво ще боледува? От практически всичко, което би могла да се разболее. Разбира се, в зависимост от нивото на замърсяване и вероятността да се развият определени заболявания, различните органи реагират по различен начин. Има такива, които както белия дроб, например, започват и горе-долу колкото повече, толкова повече. Други органи, които се увреждат много в началото и след това не се увреждат повече, независимо от високите нива. Първото беше белодробен карцином. Това зеленото, инсулт. Тоест инсулта го получаваме при ниски нива на замърсяване, при високите почваме да получаваме други неща, инсулта не ни е най-големият проблем. И поради тази причина, и това трябва да бъде съобразено, в зависимост от това къде сме на тази графика. Сега, това е една статия от 2007 година, която показва какво се случва с нашите деца. Защо е важно, когато говорим за деца? Защото децата поред причини са по-увредени от замърсяването, отколкото възрастните. Една от причините изглежда малко механистична, но е факт. Замърсяването с частици, понеже частиците имат тегло, те се утаяват долу ниско. Концентрацията близо до земята е по-висока, отколкото концентрацията по-нависока. Дори в тази малка разлика между нивото, на което дишат децата и това, което дишаме ние, има значима разлика, в което децата получават повече замърсители, отколкото ние на високо. Тези, които живеят на горните етажи, получават по-малко замърсяване от тези, които живеят на ниските етажи в блоковете също. Освен това, децата имат по-широки дихателни пътища. Освен това, едно дете се ражда с около 25 000 алвеоли, които нарастват до около 250, докато стане на 4 годишна възраст и след това до 600, когато спираме с растението на белия дроб, който е около 25 годишна възраст. След 25 годишна възраст белият ни дроб вече не се развива. Но възможността да се развива правилно е без замърсяване. Ако го замърсяваме, той не се развива правилно. Ако сме възрастни след 25 години, замърсяването няма ефект да ни спре растежа, но ако е преди това, спира растежа на белият ни дроб. Та, какво се случва вътреутробно? Може да четете по-бързо, отколкото аз мога да ги прочитам, така че надявам се всички да виждат. Нали? Ранна детска възраст. И тук мечопух, колкото повече, толкова повече. Особено инфекциите на дихателната система.
Не случайно Северна Италия имаше един огромен пик на разболяване на COVID. Северна Италия беше мястото, където доказано с сателитни снимки, беше най-мръсно в Италия, от всички райони на Италия, Северна Италия, индустриалната зона беше най-мръсната и там беше концентрацията на най-много COVID тогава. И при растящият организъм, това, което преди малко ви казах, когато един организъм расте, възможността да го увредите е много по-голяма, отколкото ако той вече е пораснал. Тоест, ако аз приемам медикаменти, които ме спират да раста на височина, има значение ако аз съм на 5 години и те първо ми предстои растежа, или съм на 30 и вече не раста, когато този страничен ефект за мен не е толкова важен. Сега, това е интересна статия, защото съм се опитал да ви я демонстрирам на практика какво се случва в София. Извода на тази статия е, че ако деца живеят в рамките на 500 метра от магистрала, спрямо деца, които живеят на километър и половина от същата тази магистрала, и им се мери белодробната функция в рамките на 8 години, т.е. от 10 до 18 годишна възраст, колко нараства белодробната функция при тези, които живеят близо до магистралата, спрямо тези, които живеят далече от магистралата. И разликата е 80 мл, което не ви прилича на много, но това де-факто е горе-долу равно на една цяла година изоставане. В рамките на тези 8 години, едната година се едно, че не са растяли тези, които са близо до магистралата. И сега, понеже в София си имаме две по-натварени магистрали, едната е Цариградско, това е 500 метра от Цариградско. Това е километър и малко повече извън Цариградско. Има ли някой, който живее в червената зона? Да. Гледайте да не живеете там поне 8 години, докато сте дете. Да. Другото, извън това, разбира се, и един друг булевард, който е не по-малко мръсен. Това е Борис Първи. Същата история. Това не е точна картинка, защото аз съм го направил, за да демонстрирам за какво говори тази статия, но всъщност София е кръстосана от много магистрали и когато е задръстено, повечето коли не са електрически, т.е. те седат на едно място и пушат отзад, което значи, че замърсяването е непропорционално на количеството трафик. Т.е. то е пропорционално на трафика, но не е пропорционално на броя на минаващи коли. Така че от тази гледна точка е важно да мислите, като ще имате деца, къде ще живеете с тях за бъдеще. Видяхме, че има връзка, нали? Видяхме замърсяването и здравните му ефекти и връзката между двете и сега малко връзки извън това, т.е. как това нещо влияе върху цялото ни общество, защото този проблем не е само здравният ефект, той е много по-широк извън здравният ефект. Има нещо, което се наричат устойчиви цели за развитие, от което третата цел е да имаме добро здраве и да бъдем в благоденствие. Здравето по дефиницията на СЗО е пълно психическо, емоционално и социално благополучие. Тоест, ако ние живеем в общество, което е болно, няма как да бъдем здрави по дефиницията на СЗО. От тая гледна точка ние в България сме малко болнички като цяло. Независимо, че някои от нас са физически здрави, като общност не сме много. И тук се вижда, че здравето зависи от адски много други неща, например ниво на образование. Ако ние сме с 48% функционална неграмотност и се случват разни неща заради това, нивото на тютюнопушене, нивото на употреба на алкохол и всякакви други неща, няма как да сме много здрави като общество заради образователната ни система, която е свързана с здравето. Същото е по отношение на енергетиката, за което много се говори в момента, защото се случват едни неща. Същото и по отношение на урбанизацията. Градовете ни какви са? Имаме ли достатъчно велоалеи, с които можем едновременно да вършим две полезни неща? Хем да се раздвижваме повече, карайки колело, хем да не генерираме замърсяване, защото не генерираме замърсяване, когато караме колело. Същото и по отношение на климатичните промени, защото въздушно замърсяване и климатични промени са и така, свързани едно към друго. И в двете посоки. Да, и разбира се, институции и контрол, големите проблеми, защото ако нямаме работещи институции,
имаме една станция за измерване на замърсяването в София, институционално, и никой не контролира всъщност кой замърсява на останалите места, няма как да имаме ето това в средата. Good health and well-being. Да, остана да ви кажа, че и тези, които са без особено големи възможности да се отопляват или да се хранят както трябва, замърсяването, особено емисионните замърсявания от битово отопление, особено тежко влияят върху тях. И затова в някои части на София, на Пловдив, на Сливен, на Стара Загора, имаме голям проблем с болестността от такива заболявания, заради популации, които, освен че имат високи нива на замърсяване и вътрешно в сградата и извън нея, нямат достъп до здравеопазване, не се хранят добре, пренаселено е и не винаги имат водоснабдяване и канализация. И това всичкото води до здравните ефекти, които не са много добри. Та, обещах ви, че ще ви кажа защо преди 7 години почнах да се занимавам с това. Защото преди 7 години се роди внук ми. И винаги цитирам една индианска мъдрост, която казва: ние не получаваме земята и въздуха от родителите си, ние взимаме назаем от децата си. И това, разбира се, довежда до другите два въпроси: кой и кога? Кой ако не ние и кога ако не сега? С това искам да ви кажа, че ако някой има въпроси или желание да се свърже с мен, това ми е имейла. А пък връзката с това, което ще ви говорят след малко по отношение на централна нервна система, е да видите как въздушното замърсяване влияе дори и включително върху стоковите борси. И ако някой каже: да, говорим за три различни изследвания на три различни стокови борси. NASDAQ, Standard & Poor's и New York Stock Exchange. И са мерили въздушно замърсяване и възвръщаемостта на инвестициите в стоковите борси. И това, което получават, че има драматично голям ефект, който е свързан с това, че ако увеличиме замърсяването с едно стандартно отклонение нагоре, борсите падат, възвръщаемостта от борсите падат с 12%. И обратният ефект: при по-чист въздух, по-висока възвръщаемост. И обяснението на автора на тези изследвания, професор Хейс, е, че когато има високо замърсяване, влизането на химията в нашия организъм води до това, че започваме да се чувстваме малко по-не в час. Почваме да бъдем малко по-депресивни, малко по-трудно взимаме решения и сме малко по-малко склонни да поемаме риск. Ако не поемаме риск, както е казал Христо Стоичков, не може да си направим бизнеса на Standard & Poor's. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря. Добре, ами, приятели, 15 минути почивка. Само да вметна, че това, което доктор Симичиев каза, че може да му пишете, спомням си, направихме едно събитие, беше преди няколко години, когато се запознахме за пръв път. 2 години по-късно аз си позволих да потърся съвет. Той вече беше народен представител, едновременно с това работи в болницата. Изключително зает човек, въпреки това много притеснен. Аз му написах SMS и получих отговор до 15 минути. Вероятно, вие не го помните това нещо, но аз съм дълбоко, дълбоко впечатлен от него. Най-близкото нещо, което имаме до супергерой тук на тази сцена. Така че благодаря много на доктор Симичиев. Ако имате някакви въпроси, сайтът отново е sli.do с хаштаг R. Окей, приятели, продължаваме с втората част от нашето събитие. Днес се замислих как, не знам, всеки от нас вероятно започва деня си с това да си погледне в телефона или да слуша по радиото прогнозата за времето, тъй като знаем климата колко определящ, или времето навън, колко определящ за така много директни решения, които ще вземем още рано сутринта, да си вземем ли чадър, как да пътуваме, как да се облечем. За секунда си представих как би изглеждала ситуацията, ако вместо прогноза на времето по стандартния начин, както я чуваме днес, не излизайте навън, ще има бури или не си правете прическа, ще има статично електричество, високо налягане и прочее. Ако денят започваше с днес, съдържанието на фини пракови частици е над така препоръчителната норма. Затова, ако имате важна презентация или имате изпит,
постарайте се да ги отложите. Всъщност, ефектите, именно ефектите върху мозъка лично за мен се оказаха най-изненадващи, що се отнася до иначе тези системни ефекти, за които говореше доктор Симичев. Аз не се бях замислил до каква степен замърсяването на въздуха се отразява всъщност на много широка палитра от основни когнитивни функции. И именно за това е следващото ни изложение. Поканили сме доктор Аспарух Илиев, който, между другото, позволявам си да кажа, по време на COVID-пандемията беше като глътка свеж въздух, един от малкото разумни гласове в ефира. Хората, които смятам, че успешно успяха да артикулират нещата, които бяха необходими да бъдат чути от по-голямата част от обществото, и го направиха успешно заедно с доктор Симичев. Те бяха двамата разумни гласове по времето на пандемията, така че вероятно някои от вас вече го и познават, но едва ли са запознати с това какво всъщност той конкретно прави. Той е завършил медицински университет в София. От 2015 година завежда лаборатория по инфекции на мозъка в Берн, Швейцария. Хабилитира на специалностите фармакология, токсикология, анатомия и хистология. Човек, който видимо работи в много различни направления, но иначе научната му работа е конкретно фокусирана основно върху уврежданията на мозъка под влиянието на инфекции, възпалителни болести и механизми за възстановяване на функциите му. Нека да посрещнем с аплодисменти доктора Аспарух Илиев. Заповядайте. Здравейте. Много се радвам да съм при вас и да сме заедно с Рацио. И благодаря на Петко за чудесното въведение, а на Сашо благодаря за изключително интересната лекция, която направи. И точно в тона на това, което Сашо разказа, исках да спомена нещо, което може би не се знае. Но в София, когато градоустройствения, модерния, настоящия градоустройствен план е създаван, това е в периода около 1930 година, т.е. почти преди 100 години, Иван Иванов е кмет, тогава инженер, се приема едно решение, което се нарича така наречените витушки клинове. Идеята е в южната част на града да имаме сравнително ниски сгради, за да може този чист витушки въздух да влиза надолу, докато в северната част да са по-високите сгради. Проблемът е, че аз изпомням, моята баба е родена и живееше на Красно село. Когато бях малък, там въздуха беше много по-чист, отколкото да речем в централните части, което вече не е така. Сашо показа много добра диаграма, как Цар Борис, булевард Цар Борис е една от мръсните зони. Причината е, че имаме едно много високо застрояване в полите на Витоша. Това показва, че особено сега в контекста на предстоящи кметски избори, че ние като граждани, макар че аз не съм в София, но се чувствам, не живея постоянно в София, но се чувствам софиянец, е много важно да имаме активно отношение, да знаем какво искаме от нашите управленци, защото градоустройственият план на София е безобразно нарушаван по всякакви начини и това се отразява наистина пряко върху качеството ни на живота. Благодаря на Петко Желязов, който толкова интересно ме въведе. Когато правихме презентацията, той ме попита и каза: добре, кажи няколко думи, все пак е нощно учени. Какво става, какво прави един учен? Което за мен е малко странно, защото това ми е ежедневието. Аз не смятам, че е нещо особено, то не е нищо особено. Завърших медицински университет в София, доста далечно време. Това е сградата, която може би много от вас знаят и наричат моргата. Това е катедрата по анатомия и съдебната медицина и патологията. Продължавам да твърда, въпреки че съм винаги много критичен към много елементи на академичния живот в България, че там наистина срещнах хора, които ме научиха как да се занимавам с наука. Тогава, още беше преди да има Европейски съюз, т.е. България да е влязла, още се чакаше за визи и реших, казах си, да, научна работа правех като студент, интересно ми е. Обаче в България беше трудно. Не е невъзможно, но трудно. И тръгнах естествено да търся варианти някъде в чужбина. И тогава пък ме отнесе живота в това много хубаво място, наречено Гьотинген и Макс Планк институт, който е... Гьотинген е един град, намира се точно в центъра на Германия. Един от малкото градове, които не са били бомбардирани през Втората световна война. Причините заедно с Хайдълберг са, че е университетски център. Града с най-висок процент на Нобелови лауреати в света, 56 души. От тях 4 са все още активни и все още работят там. Между другото,
позволявам си да го кажа, тъй като вие всички сте минали, много от вас, през университетските среди, винаги има така надутото положение. Аз съм ръководител, аз съм директор и така нататък, което е за мен една много порочна практика. Спомням си, че когато отидох в Гьотинген за първи път на една маса, срещнах един така възрастен господин и така го запитах, вие нали, кой, т.е. попитах хората, кой е той. Казах, това е директор на институт Ерви Нейер, той е Нобелов лауреат 94-та година за така наречените ионни канали в клетките. И аз му казах, професор Нейер, много се радвам да се запознаем. И той ме погледна и каза, аз нещо направил ли съм ви? Защо ми говорите на професор Нейер? Аз съм Ервин. Тогава си казах след много време, когато един Нобелов лауреат е в състояние да каже на всеки да му говори на ти и на първо име, нямам правото като преподавател в бъдещия си живот да не говоря на ти и със студентите си, например. За съжаление, съм все още един от малкото преподаватели в Берн и в немско говорящите университети, които си говорят на ти със студентите, винаги всеки ме гледа и казва, ти отново нещо правиш, защо така, няма да ни уважават. Смятам, че е много важно да разчупваме тези бариери, да разчупваме тези стереотипи. Именно това, че имаме един депутат между нас, Сашо, който реагира на всяко едно писмо, имейл веднага. Това е за мен истинското представителство в парламента. Е, за мен е един пример, въпреки че знам, че Сашо понякога е като аеронавтите с рунт. Извинете ме за отклонението. След това кариерата мина, отидох в Вюрцбург, където продължих вече със собствена лаборатория. Накрая отидох в тази хубава стара сграда в Берн, която за моя най-голяма изненада намерих още двама българи работещи. Там знаете, че когато човек отиде в чужбина и види българи, малко така търпери. Това естествено, за щастие се оказа нищо страшно, напротив, оказа се чудесни приятели, сме ние работим отлично заедно. Но ние винаги установих, че това не е само български синдром, има го и в чехи, словаци, руснаци и така нататък. Има го и при китайци, но там проблема е друг, те се страхуват много да няма между тях шпиони, но това е вече друг въпрос. Това е пример за един микроскоп в лабораторията ни, в който ние, точно в тази паничка, тече един разтвор, в който използваме специален медиум, специална среда, която е обогатена на кислород, за да може точно в тази среда се намира малък срез от жив миши мозък. И наблюдавайки с микроскопа отдолу как този мозък функционира и какво се случва в него, ние прилагаме различни вещества. Самия микроскоп има тук един вентилатор, който поддържа и температурата на 37 градуса. И както виждате, по класически български начин всичко облепено с разни неща. Това, което не виждате, че има и медна тел. Медната тел е универсалното средство за конструиране на елементи в нашето ежедневие. Това пък е един хладилник, в който са оставени напътствия какво да се прави. Сложени са и са забравени огромен брой малки проветчици, така да го кажем, и те трябва също да бъдат чистени, т.е. всичко си седи в един хладилник и се обработва, т.е. няма нищо по-различно от един хладилник, който вкъщи има много други елементи. А това е, което исках да ви покажа, това е така наречения кръвен агар и върху него има малки култури, тези малки кръгове или точки тук, това са отделни колони от бактерии, това е стрептококус пневмония, един от бактериите, който предизвиква нормална пневмония, предизвиква инфекции на мозъка, той ми е особено интересен, а това, което виждате, е една проба, която сме докарали от Южна Африка, от пациенти с менингит. Конкретно в този случай пациентът е, една мушица, пациентът е с спин, освен с менингит, и от него сме изолирали този изключително, да го кажем така, агресивен клон. Просто исках да ви покажа какво представлява ежедневието. Ние работиме с ръкавици, спазваме определени правила, но ще ви излъжа, ако ви кажа, че винаги носиме и престилки, но знаем какво и как да направим, за да не се заразиме и да не се получават проблеми. Ако имате интерес да разберете повече, това е моя имейл, но смятам, че достатъчно говорих за себе си и изпълних задълженията си към учените в името в нощ на учените. Сега идва времето наистина за наука. Извън мен. Мозъка е една структура, която Сашо много хубаво каза,
страда много при замърсяване на въздуха. Мозъка не е голям. Ако си представим, че това е длан, това е пластмасов мозък, но той е малко по-голям от една длан, тежи около 1,5 кг. И този мозък е много добре кръвоснабден. Около 10% от цялата кръв, която минава през тялото, минава всъщност, която сърцето помпа, минава през мозъка, има нужда от страшно много кръв. И затова Сашо, когато спомена, че съдовете се увреждат от прахови частици, се уврежда по този начин и съдовете на мозъка, което става причина за тези инсулти, за които той спомена. Съдовете могат да се запушат в мозъка и да имаме инсулт. Тоест, части от мозъка умират. Може да имаме инфаркт, части от сърдечния мозък умират. Може да имаме така наречените тромбози в, и инфаркти на бъбрека, т.е. част от бъбрека умира. Всички тези увреждания на съдовете могат да доведат до едно запушване и тежки отклонения. Мозъкът ни от една страна функционира като една машина на информация и предизвиква съответни реакции. Това всички сме го забелязали, някои са по-спокойни, други са по-като мене, така нервни. Освен това, някои хора са по-добре обучени, знаят повече за едно нещо, други пък могат повече неща. Само че, както преди това чухме, много е важно, когато анализираме ефектите на замърсяването, да имаме възможност да стандартизираме тези елементи. Тоест, ние трябва да знаем как измерваме, т.е. да измерваме по еднакъв начин и да можем да оценяваме функцията по еднакъв начин. Мозъкът извършва много сложна функция. Той не е само с определена структура, но той има и определени елементи и те не могат да бъдат много лесно описани. Сърцето, да речем, е помпа. И ние може да го определим помпена функция, скоростна, колко удара в минута извършва. При мозъка е малко по-сложно, защото той извършва много комплексни функции. Затова ние имаме два маркера, два критерия. Едното е структура, как се променя нещо в структурата му и как се променя функцията му. В живота на всеки един човек започваме от една много ранна възраст. Мозъкът започва да расте и да се формира много бързо в ранните детски години. Колкото по-малко едно дете, толкова повече процеси извършва мозъка. Практически детето се ражда без да знае какво значи да чувам, какво значи да виждам. Детето се научава с времето, т.е. детето научава бавно какво е красиво, какво е светло, какво е тъмно, какво е мама, какво е тати. В същото време обаче мозъкът извършва невероятни процеси. С времето ние започваме да учиме повече, мозъка продължава да се развива, но реално до възраст около 39 години нашия мозък все още изгражда нови връзки. Мозъчните клетки се намират, невроните се свързват помежду си с така наречените синапси и ние имаме милиарди клетки в мозъка, но ние имаме и още по-голям брой малки връзки, синапси, които са свързани с обучението, те се изграждат, стават по-големи и това е процеса на учене, на научаване на всичко, което правим. След 40 годишна възраст, нашия мозък започва малко по малко да губи своя капацитет. Тоест, ние започваме от една страна все повече и повече да губиме клетки. Връзките обаче остават и клетките успяват да компенсират смъртта на единични нервни клетки с повече връзки помежду си и освен това се натрупва житейски опит. Тоест, ние успяваме с житейски опит, с умения да компенсираме известни дефицити. Замърсяването има различен ефект във всеки един от тези периоди. В детската възраст може да повлияе създаването, растежа на мозък, изграждането на връзки, изграждането на структури на мозък. Още по време на бременността това се случва и за това е много важно това, което чухме и от предишната презентация, че бременността и малките деца са една много критичен елемент в изграждането на мозъка. Това проучване е върху 8000 бременни жени, проследени за около десетилетие.
в период в региона на Холандия и Белгия, като целта на това проучване е да види доколко мозъка на децата в определени части от бременността до ранната детска възраст около 5-6 години повлиява развитието на отделни части на мозъка. Както ви казах, структурата на мозъка е едно, функцията на мозъка е друго, но ние трябва да анализираме и двете. Ако видим нарушение в структурата, ние можем да предположим, че това оказва влияние и на функцията. Когато Сашо, доктор Симичиев направи своята презентация, той говореше за много фактори за замърсяване във въздуха, който имаме. Единият от тях бяха тези микрочастици под 2,5 микрометра. Напомням, една четвърт от червена кръвна клетка. Тези частици успяват да проникнат в белия дроб и да влезат в кръвообращението и оттам да достигнат и до мозъка. Вторият елемент обаче, който ние за съжаление в София имаме проблем и това няма какво да го укриеме, това са така наречените азотни окиси, азотния оксид, отделните му варианти, но и много други отпадни продукти, главно продукт от дизелови, но също и от бензинови автомобили. Това е проблем, който ние продължаваме да имаме, дори независимо какво отчитат нашите измервателни станции в определени участъци. Големият проблем е, че ние имаме пикови часове, в които в определени райони, в определени високи дози, ние не ги откриваме. Всъщност това, за което Сашо спомена, е в много западноевропейски държави се извършва. Например, Штутгарт в Германия е един от най-замърсените градове. Когато дойде преди много години кмета на Штутгарт, т.е. цялата провинция получи за кмет представител, за първи път представител на зелените, той въведе измервателни станции в целия град. В момента, в който в даден участък нивото на прахово замърсяване или на азотни окиси се увеличи над определена стойност, трафика автоматично се блокира, светофарите се затварят, излизат надписи «Забранено е влизането» и по този начин драконовски Штутгарт успя да се справи с едно много голямо замърсяване. Това са, разбира се, варианти. Всички тези варианти са възможни. Въпросът е, че реализирането им, създаването им изисква хората да могат да разберат какъв е смисъла на това, което се прави. Затова именно намирам една инициатива като тази на Рацио да сме тука изключително важна, защото само с обяснение и с образование можем да развиеме този процес. Да, връщам се на този пример в Белгия и Холандия. Съпоставят се във всичките тези деца абсолютно еднакви групи, групи с живеещи с една и съща образование, с сходни елементи, свързани с тяло и така нататък, разделени са в точни групи, изложени на по-високи и на по-ниски количества замърсяване. Се установява, че мозъка на децата след раждането остава до голяма степен все още добре развит, но се наблюдават отклонения в така нареченото бяло мозъчно вещество. Представете си мозъка по повърхността си, там където са гънките, се намира така нареченото сиво вещество, там са нервните клетки. А бялото вещество се намира отдолу и там се намират кабелите, връзките между отделните нервни клетки. И там се наблюдава нарушение и отклонение, което корелира съвсем точно с степента на замърсяване. Говорим за държави като Белгия и Холандия, които са много сравнително чисти. И това ни създава въпроса доколко ние в части на света, които са с по-високо замърсяване, климатично и по други причини, и също и поради трафик, не ставаме по-голяма жертва на тези елементи. Интелигентността обаче е по-важният елемент. Структурата, нарушението в структурата е нещо, което можем да предположим. Да, при един човек мозъка е по-голям, при друг по-малък има известни нарушения в структурата, обаче това не означава автоматично нарушение в функцията. Точният измерител, да речем, е интелигентността. Интелигентността зависи от семейството, от наследствени фактори, зависи от социални фактори.
семейства, които са с по-високи доходи, показват по-високи показатели на интелигентност, защото интелигентността се обучава. Тя не е постоянна. Ние се раждаме с определени параметри, но там нататък в рамките на 30-35% ние можем да контролираме чрез образование, чрез обучение, може да контролираме тези елементи. И затова доходите и социалната позиция играят много важна роля, както от генетична гледна точка. Изхождаме от това, че хората с определена интелигентност могат да се реализират по различен начин, но социалната среда играе роля и това, което ние в момента знаем е, че замърсяването все повече и повече виждаме, че замърсяването започва да играе роля им в този процес. Измерването на интелигентност е сложен процес и сега ще ви кажа няколко думи за това. Проучването от Китай. И за мен беше голяма изненада да видя, че в Народната република са разрешили на някой да прави подобни проучвания и да демонстрира, че има райони с голямо замърсяване. Правя само една скоба. Когато ви казах, че хората в Западна Европа от китайски происход се страхуват от агенти и шпиони, за мен беше изключително учудващо да разбера, че в райони като Германия, държави като Китай, да речеме, и това го разбрах от колеги китайци, са районирани на определени зони, които си имат координатори, цели, бюра, които събират информация за хората, досиета и така нататък. И за мен беше голяма изненада, когато човек, който ми го разказваше, каза, моля ти се, не казвай на другите китайци, че съм го казал, веднага ще се достигне до досието ми в Китай и семейството ми ще има проблеми. Останах изумен, защото тези феномени се развиват в демократични общества, но правя само една скоба, защото между нас имаме депутат. Винаги трябва да знаем, че демокрацията е голямо благо и ние трябва да я използваме максимално и да подобрим живота си. Та в Китай се провежда едно много добро проучване, при което хора различни хора, подбрани в доста случайен принцип, но като цяло с определени в определени рамки на професионална, възрастова и така нататък характеристика, които биват проследени първо в живейки в даден район с, да речеме, чист въздух и нормално замърсен, или средно чист въздух или замърсен въздух, след което се проследява как се променя тяхната интелигентност, премествайки се по една или друга причина, житейски, професионално, в райони, в които замърсяването на въздуха, на прахови частици и индустриално замърсяване е по-високо. Интересното е, че при тези хора са провеждани по няколко теста в периоди от време преди да се преместят, след което е проследено как се променя интелектуалното им представяне в тестове за интелигентност след преместването в райони с замърсяване. Естествено, трябва да имаме предвид, че в Китай има райони с много високо замърсяване, но все пак е важно да видим, че използвани са нива на замърсяване, доста подобни на това, което имаме в Европа. И фокусът е бил главно върху население, върху хора, които са в средна или по-напреднала възраст. Един тест за интелигентност има два елемента. Едното е чисто математически елемент, който отчита, грубо казано, възможност за математически калкулации. Второто са така наречените текстови задачи, т.е. логически задачи, асоциации и така нататък. В тези тестове се установява нещо, което лично за мен беше абсолютно шокиращо да видя. Започвайки с така наречените текстови задачи, още в период от 1-4 седмици след преминаване в районите с замърсяване, настъпва тенденция на намаляване на представянето в тези текстови задачи. В период до 3 години след преминаването в този район с повишено замърсяване, качеството на представяне в тези тестове вече значително намалява. Това, което искам да кажа е, че да, може би това, което виждаме тук около 10% намаление, на пръв поглед не изглежда много, но трябва да имате предвид, че 10% намаляване на интелигентността може да бъде, т.е. представянето,
в тези тестове, може да говори за наистина сериозни нарушения, особено ако човек се занимава с интелектуален труд. Интересното в тези тестове обаче е, че има разлика между мъже и жени. Нашите разбирания за разлики между половете и реакциите в организма показват, че ние имаме между биологичните полове, има разлика по начина, по който функционира тялото ни. При жени това намаляване е по-малко при жените, отколкото при мъже. В период от 2 до 3 години след преместването в този регион започват дори основните математически умения да се влушават. Сега, бихме могли да направим много интерпретации. Едната от тях е, отиваш в район, в който въздухът е мръсен, кисел си, не ти е приятно, настроението ти се влушава, получаваш депресия. Това може да бъде фактор. Интересното в този случай е, че авторите успяват и правят анализи и под това отношение, т.е. изчистват и този фактор, че депресия, потиснатост, липса на настроение, професионални нарушения, всичко това е до голяма степен изчистено. Изследват се 32 000 души, става дума за гигантска работа и за мен беше голям шокиращо как само седмица до месец след преминаването настъпват видими отклонения. Това, което ви казах в момента, беше нещо, което е ясно измеримо, при което мозъците остават много ясно, функциите са нарушени, но като цяло структурата остава постоянна. Всички знаем, че с времето, когато ставаме по-възрастни, когато започваме да по една или друга причина да боледуваме повече, със сигурност много от вас имат и роднини, които имат деменция. Достигаме до момента, в който се сблъскваме с възрастни хора, а понякога и по-млади, особено когато става дума за Алцхаймер, с деменция. И знаем, че вече знаем, че много фактори като хранене, като тютюнево пушене, алкохол оказват влияние, и генетични фактори също. Тук съм ви показал само за информация два мозъка. Това е мозък на един нормален човек, като всеки един от нас тук, а това е мозъка на един човек с Алцхаймер. Първо виждате, че мозъка е малко по-намален, но това, което е много ясно видимо, забележете тези гънки, които са много добре допрени една до друга. Смисъла да имаме гънки на мозъка е, че това увеличава повърхността му. По този начин повече клетки, нервни клетки, се побират в по-малко пространство, а тук, както виждате, пространството е значително увеличено. Причината е проста. Много нервни клетки, много неврони, които се намират в мозъка ни, в този участък са умрели. И наистина мозъка започва да се смалява. И това, което виждаме, е един типичен мозък на човек с Алцхаймер. Дълги години се счита и все още се знае, че ефектите, които влияят на Алцхаймер, но също и на деменция, да речем, е в резултат на съдови нарушения, може да се дължи главно на фактори, свързани с генетиката. Споменахме преди това, че при инсултите, които са остри запушвания на съдове, може да имаме нарушения, но това, което е интересно, че в това проучване се прави анализ на основно на случаите с Алцхаймер и се проследява дали околната среда, дали праховото замърсяване с малки прахови частици под 2,5 микрометра, въпреки че имаме много ясни индикатори, че всичко се дължи основно на генетични елементи, на живот и така нататък, дали нямат някакво влияние и те върху деменцията. Това, което се установява, макар и в рамките на около 10% отклонение, е много интересно, защото това, което виждаме, е, че в районите, тестът е направен, анализът е направен в Съединените щати, в района на високо прахово замърсяване от земеделието. Трябва да имаме предвид, че райони, в които имаме голямо земеделие, в които се извършва уране, в които се обработва земята, имаме също и доста прахови частици, но също и в райони, в които сме в близост до магистрали, до големи пътища. Всяко едно движение на колелата на колите води до отделяне на прахови частици от тяхното триене и износване и в райони, в които има пожари. Нещо, което в щатите, но също и в Европа, виждате какво се случи и в България, в Гърция, и ние влизаме в периода, в който ще имаме много пожари. Тези три варианта, тези три анализа показват, че
имаме макар и малко 10 до 15% увеличение на случаите на Алцхаймер в тези райони. Бихме могли да дискутираме дали част от тези деменции не се дължат на по-тесни съдове, които са увредени, макар че съдовата деменция, предизвикана от стесняване на съдовете, се различава от Алцхаймера. Въпреки всичко, факта е, че ние виждаме, че и деменцията, нещо, което до момента не сме смятали, че се случва, може да се повлия от околната среда. А истината е, че ние нямаме никаква представа как би устарявало едно тяло, един мозък в район или в среда, в която нямаме никакво замърсяване, защото цялата Земя все пак е вече с някакво ниво на замърсяване. Какво в азотния окис, който ви показах, който се отделя от дизелови коли, от праховите частици, тежките метали, които имаме, кадмий, всеки от вас, който пуши нормални цигари, поема едно немалко количество кадмий, а кадмия може да повлияе и на производството на сперма при мъжете, може да и качеството, и може да повлияе и на мозъчната функция. Какво се случва в мозъка всъщност в взаимодействието на отделните елементи? Мозъка има нервни клетки, но тези нервни клетки, невроните, които всъщност извършват функцията, не са там сами. Те са половината от клетките. В мозъка имаме две други групи от клетки. Тези малките се наричат микроглия, големите се наричат астроцити. Те са клетки, които, грубо казано, подхранват невроните, дават им храна, елиминират всички вредни фактори. Тоест, те се грижат за тях. Проблемът е, че в мозъка ние нямаме нормален имунитет, нормална имунна система, както имаме в останалата част на тялото. Мозък е изолиран, има една бариера, през която обаче праховите частици се оказва, че могат да преминат. Веднъж достигнали до мозъка, те предизвикват сигнал в тези клетки, имунни клетки на мозъка, собствени, които си казват, о, това е нещо лошо, активират се и остават леко възпалени месеци, понякога и години. Проблемът е, че веднъж, влизайки в това замърсяване, влизайки в ситуация нашия мозък леко да се възпали, това нарушава функцията на нервните клетки и това е според много хора един от механизмите, които влияят на нарушаването на мозъчната функция. За сега нямаме начин да успокоим това възпаление, а дори да успеем да го извършиме, особено при заболявания, които са свързани с възпаление на мозъка като мултиплената склероза, там пък има други проблеми. Понякога прекаленото потискане на имунитета може да доведе пък до други проблеми. Така че мозъка е една много деликатна структура. Той е много добре изолиран. Обвит е с мембрани. Вие виждате нашия мозък, ние не го усещаме. Той плува в много малко количество течност, която го, както едно яйце във вода, много хубаво от всички страни го предпазва, за да не се счупи. В същото време обаче нашият мозък, веднъж достигайки вътре в него вреден фактор, може да има много по-силен ефект, който като един омагьосан кръг се засилва. И това, което исках да ви покажа накрая, е един анализ, който е много скоро направен и той се занимава с нещо, което пък е съвсем актуално за ежедневието на всеки един от нас. Всеки един от вас е виждал снимки от скенер, когато влизаме в тръбата, така наречено. Тя прави съответните анализи и може да ни покаже части на мозъка. Може би някои от вас са били в така наречения ЯМР, ядрено-магнитен резонанс, като легнете вътре, пука от всички страни, защото има едни магнити, които непрекъснато си сменят поляритет. Това води до едни големи шумове. Ядрено-магнитният резонанс е много полезен да се наблюдават структура на мозъка, но това, което е голяма революция, е така наречения функционален ядрено-магнитен резонанс. За съжаление, Сашо може би ще ме коригира, в България нямаме подобни системи, дори на Запад имаме малко. Това са бързо работещи системи, които позволяват да видиме как в реално време функционират части на мозъка. Човек лежи в тази тръба, извършва се анализ, на един екран му се показват, да речеме, снимки на нещо хубаво, вижда се кои части на мозъка се активират, т.е. обмяната на вещества се засилва. В следващия момент му се показва картина на нещо ужасно, война, репортаж от катастрофа или снимки, да речеме, на ранено дете. И веднага се вижда при този стрес как реагират части на мозъка. Това показва наистина буквално в рамките на секунди можем да видим как работи мозъка в момента. И точно такъв анализ е направен в Британска Колумбия в един голям брой хора.
голям не, около 30 души, но по много добре структуриран анализ, като първоначално тези хора са сложени, дишайки чист въздух, направен е един тест преди да дишат чист въздух и след като дишат чист въздух, същите хора след това са оставени за около 120 минути да дишат въздух до една кола, която работи. На една масичка сядат и просто дизеловата кола работи, двигателът е включен и се проследява отново функцията на мозъка им. Това, което са направили екипа, е, че те изследват на тази картина, виждате мозъка и навсякъде, където няма разлика преди и след контакта с чистия или мръсен въздух, не се вижда нищо, т.е. всичко е бяло. Ако обаче след като е вдишан въздуха, бил той чист или мръсен, функцията е намаляла в определени части на мозъка, като говорим за кратко, само 2 часа са пили кафе в близост до колата, не са пили кафе, пили са вода, но са били там, се проследява, се маркира с червено всеки участък, в който функцията на мозъка е намаляла. Това, което виждаме, е, че само след много кратък контакт с дизелови изпарения, абсолютно в рамките на това, което имаме на Цариградско шосе в пиков момент, се наблюдават намаления в функциите на мозъка в така наречения префронтален кортекс, т.е. в предната част на мозъка. Там имаме елементи, свързани с емоцията, имаме елементи, свързани с креативното мислене. Наблюдават се и известни отклонения в зрителната част, т.е. в визуалният, в частта на мозъка, която обработва зрителни ефекти, а също така се наблюдават и известни отклонения в асоциативните зони, които са свързани с креативно мислене, с свързване, да речеме, с ролята на, да речеме, зрителни и звукови ефекти, когато ние извършваме асоциация между тях. Само с 2 часа престой в едно нормално замърсяване, видимо функцията на мозъка намалява в тези зони. Естествено, след извеждането от тях, тя се възстановява, но трябва да имаме предвид, и което в самото начало беше споменато в предишната презентация, излагането на тези фактори, на тези външни фактори може да бъде изключително, може да повлияе функцията, да речем, на един креативен човек, може да го накара да се чувства уморен, да се чувства отпаднал, да не е във форма. Тук трябва да имаме предвид един много важен елемент на замърсяването, който ние много рядко обсъждаме, това е замърсяването вътре в помещенията. Тук това има общо с качеството на строителството. Използват се в много райони продукти, които понякога в стремежа да бъдат по-ефтини и по-бързо произведени, може би в някои случаи могат да отделят и вредни вещества. Това е нещо, което ние трябва да имаме предвид и за вътрешната среда, в която живееме. Тоест трябва да държиме на качеството на материалите, начина на изпълнение и най-важно трябва да проветряваме. Всички тези елементи показват, че мозъка също може да бъде повлиян както като структура в ранните детски години, така и като функция в късните. Какво можем да направим срещу замърсяването? Това е един въпрос, който ние ще обсъдим и в нашата дискусия, но един много прост начин, който ние винаги малко, исках просто да го спомена преди дискусията, който ние винаги сме се шегували с хората от азиатските държави, които винаги в градовете с голямо замърсяване около булеварди слагат една маска. Не си мислете, че съм аз не обичам маски по никакъв начин, това, че в случая на COVID говорихме за маски просто стечение на обстоятелствата. Но факта е, че една обикновена хирургична маска, особено в моменти на много високо замърсяване, може да бъде сравнително добра защита срещу малките прахови частици. Така че, може би, в райони на Китай има много близък познат, който от години работи в Шанхай. Той казва, има дни, в които наистина излиза аларма. Не излизайте, ако излизате задължително с маска. Причината е, че се достига на такива нива на замърсяване, че е много трудно наистина да се контролира по друг начин и маската се слага, както той ми казва, прибирайки се вкъщи, само след един час навън, маската и тя е черна. Така че маските могат да имат значение, особено пък ако работите в сектори, в които има някакво прахово замърсяване или правите ремонт вкъщи, слагайте си една маска. Всички тези малки частици влизат и достигат дълбоко, влизат и в кръвообращението и много от тях, особено от строителни материали, не знаем каква функция има. Благодаря ви за вниманието и се надявам да можем после в дискусията да кажем интересни неща.
Добре, приятели, започваме с дискусията още в самото нейно начало, при все, че има достатъчно въпроси. Все пак, ако са ви останали такива, сайтите с Lidl с хаштаг R. Добре, господа, благодаря, че ни развалихте настроението. Както казах, аз пояснях още след първия разговор с вас, тъй като нещата много бързо станаха лични. Детето ми учи в 31-во училище на Румънското посолство и нещата ги усетих много емоционално, така че разбирам това, което ти каза за внука ти. Действително проблема се оказва изключително сериозен на нива, които не сме и подозирали. И така, един от първите въпроси, може би, които възникват, е доколко е обратим целият този процес. Ако щете, дегенерация на различни когнитивни функции, възстановяване на бели дробове и на други системи в тялото. Тук предлагам въпроса се свежда до следното нещо. Ако ние се изнесем от града, доколко всички тези процеси, които описахме до сега и негативни ефекти, всъщност така ще завъртиме часовника назад. Можем ли да се възстановим от негативните ефекти на това, в което живеем в момента? Който иска да започне? Аз, когато започвах да се занимавам с този проблем, в науката има два начина да докажеш, че нещо е свързано с нещо друго. Едното е това корелацията, която ви показахме, т.е. има някакво съотношение между някакъв фактор и някакъв друг фактор. Но за да докажеш истинска връзка, трябва да можеш да промениш едното и да видиш дали другото се променя. Т.е. Или да увеличаваме, или да намаляваме експозицията и да гледаме какво се случва. Статията, която ви показах там с картинките на мозък, сърце и така нататък, е първата от две статии. Втората статия от същият автор е какво се случва, когато махаме замърсяването. И той е събрал информация от много източници. Едното е, имаше една олимпиада в Китай преди време, заради която спряха определени заводи в Китай преди олимпиадата, 3 месеца преди олимпиадата, точно с цел да намалят нивото на замърсяване, защото беше ужасно и хората нямаше да отидат на олимпиадата. Поради която причина имаше възможността да се види какво се случва в рамките на тези 3 месеца и в последици в по-дълъг период от време. И наистина, ако ние махнем замърсяването, започва възстановяване на много органи и системи. За съжаление, белия дроб и мозъка не са сред тези системи. Просто защото това са два органа, които когато се увредят, не могат да се възстановят. Те не се... Няма механизъм, по който да се регенерират. Но само по себе си намаляване на фактора, който предизвиква наклона надолу, изправя наклона, за да не потъваме толкова бързо, който пак променя траекторията за бъдеще време. Тоест, винаги има смисъл да намалим замърсяването, защото, примерно това го казвам, когато говоря с мои пациенти за тютюнопушенето, което е вид индивидуално замърсяване на въздух. Защото помислите, това, което правите с една бяла тръбличка, която ви дърпате, вие индивидуално си замърсявате организма. И едното е да продължиме да пушиме и съответно да увеличиме скоростта на намаляване. Всеки пушач губи средно между 50 и 80 мл на година от белия си дроб, когато пуши. А когато спрем да пушим, не си възстановяваме белия дроб, но скоростта на намаляване се изравнява с тази на непушач. Тоест, вече загубили сме, което сме загубили, но тук насетне скоростта на устаряване е равна на нормалното устаряване без замърсяване. Тоест, винаги има смисъл да се целиме към намаляване на замърсяването, защото за органите, които се възстановяват, това води до възстановяване, примерно черен дроб, да речем, панкреас. За органите, където не може да се възстановиме, като мозък и белия дроб, там поне намаляваме застаряването, което с замърсяване е бързо, а без замърсяване е нормално. Любопитно е това, което ти спомена, че всъщност това замърсяването оказва влияние и върху неща като настроението ни включително. Значи ли това, че при намаляване на замърсяването буквално може да се промени и така колективното настроение на един град? Мисля, че това е съвсем ясно. Когато замърсяването, едно интересно нещо, което забелязах, заминавайки в Германия в началото, ми беше много странно, че не усещах типичната софийска миризма, особено през зимата. С времето успях да разбера, че този аромат е всъщност миризмата на смог, която съм свикнал на централните части.
Във всички случаи, това, което ви показах като резултати, връщам се и към предишния въпрос, показва, че имаме много кратки ефекти, като нарушаване във функцията на мозъка при кратко излагане, когато излезем от тази замърсена среда, много бързо се нормализира. Ако имаме структурни нарушения в отровата, там вече е по-сложно, точно което Сашо каза. В същото време обаче ефекти, които се дължат на леко възпаление на мозъка от други болести, като мултиплена склероза, като инсулт, знаеме, че това възпаление може да се възстанови, но отнема поне 6 до 12 месеца. Такива тестове не са провеждани. Но ако искаме наистина трайно да излезем от една замърсена среда, първо, че спираме влошаването, второ, може би ще има и подобряване, но като все още не знае. Но разходка във Витоша при всички положения не върши работа да обърне процес. Аз искам да задам един въпрос на теб. Слушам. Трябваше ли да питаш тук двама човека, които се занимават с медицина, дали ако отидем на зелено, на което ни мирише хубаво и готино, няма да бъдем по-щастливи, отколкото ако се заврем в някоя дука с дизели. Не, тук... Въпросът някак си в главата си, аз му свързах с това, тъй като опитвам се да насоча дискусията в посока градската среда, тъй като прави впечатление, в София, в големите градове хората винаги са по-нещастни, по-ядосани поради ред различни съображения, но дори нещо толкова тривиално като качеството на тротуарите, някак си то ни кара да гледаме надолу. Да. Нали, не се гледаме в очите, това е някакъв такъв кумулативен ефект се получава. Така че, привидно тривиални неща, макар замърсяването изобщо да не е тривиално, всъщност може да се отрази върху цялата енергия, с която функционира едно общество. Да. Градската среда, наистина тук е важен въпрос. Буквално 90 до 100% от въпросите, които имаме от хората от публиката, са свързани с решенията, които можем да предложим. Маските, вече мисля, че ги отметнахме. Те са добро и адекватно решение, поне краткосрочно. Но да си поговорим за градска среда. Ти живееш в чужбина, виждаме, че дори в добре развити общества в това отношение също се наблюдават тези дефицити и проблеми, може би не до такава степен, но какви са добрите практики в един Берн, да речем? По принцип в големите градове Берн е сравнително малък, затова не е много добър като пример, но намаляването, да речем, е на един от основните източници на замърсяване, автомобилния транспорт, гумите. Зелената вълна с една разумна скорост, без рязко ускоряване и намаляване с добра пътна настилка, може значително да намали замърсяването с малки прахови частици. Изнасянето на трафика в зони под земята в София е трудно, поради много фактори, които хора специалисти могат да изяснат, но въпреки всичко, насочването на трафика в определени посоки също. Фалшивите технически прегледи, които ставаме свидетели, независимо от наличие на камери и всичко друго, могат да намалят много голямо количество замърсяване, особено от реално, нека да попитам честно, знам, че може би аудиторията не е пример за това, защото имаме определена аудитория, но много хора не биха искали да сменят катализатор или да се погрижат да имат дизел, който изпълнява съответните истински норми. Всичко това ние го дишаме и това е общо и това изисква съответна политика, което между другото не е сложно, но както си говорихме с един от вашите организатори току-що, струва пари и изисква съответни програми, особено при хора, които нямат финансовата възможност да си го позволят. Това е много важно. Тоест, ние трябва наистина да имаме програми, които да стимулират по-чисти превозни средства, но можем да се погрижим най-малкото за зелени вълни. Тъй като се фокусираме предимно върху трафика, всъщност съвсем доскоро, всъщност миналата зима, когато по-често излизат подобни статистики, доколкото си спомням, показваха, че около 25 до 30% всъщност от замърсяването се дължи на автомобилния транспорт, останалото е 40%. Останалото е какво? Битово отопление. Битово отопление в големите градове. Разбира се, там, където има производство, може и примерно Стара Загора, не е само тези два фактора, има и друго. Но в София са 40% трафик и 50 и няколко процента битово отопление. Интересното е друго. В София има 50 000 семейства, които се отопляват на твърдо битово гориво. Това са дърва и въглища. За дървата е изключително важно колко влажни са. Влажните дърва горят с по-ниска температура. По-ниската температура на горене генерира повече частици, които се отделят с дима. Но нещо много важно, което хората не го осъзнават. Има ли някой тук, който не знае кой е кюмбе? Пернишка печка. Така. Едно кюмбе
когато гори, за да отоплява, освен че вкарва вътре в стаята дим, който мирише много приятно на дим, на зима, но така, това са фини прахови частици. Тая миризма, да я знаете, че значи фини прахови частици. Но едно кюмбе, когато гори, е еквивалента на 10 тира или 18 автомобила. Сега, 50 000 семейства в София. По 10 тира, колко тира са всъщност допълнително? Виждате ли защо имаме проблем от октомври, края, ноември до март-април? Всяко кюмбе е 10 тира или 18 автомобила допълнително. В София имаме около милион някъде автомобила и когато запалиме кюмбетата, удвояваме. Това е причината зимните месеци да имаме превишаване, защото София е като една купичка. И когато си го направим, си го дишаме. Да, да. Тук, да, решението се корени в един много по-голям проблем, който е проблема с бедността. Виждате, че всъщност богатите общества са тези, които започват дори да мислят върху тая проблематика. Драгалевци е един от най-много кюмбета в София. Да, там пак е тук е газария малко. Да. Така че проблема не е само бедност, да. Защото ако е само бедност, ние можем да направим държавни политики, защото типите за решения, аз би ги разделил на три вида решенията. Държавни решения, общи, с законодателство, общински решения, които са за съответното населено място, защото разликите между Самоков и София или Русе и Бургас са много различни. И третото е индивидуални решения, които зависят от поведението на хората. А поведението може да бъде моделирано. Нещо, което се нарича nudging, т.е. не много тежко, лекичко подбутване в дадена посока. Нещо много успешно, което направи един колега, който сега ми е колега, иначе е младеж като вас, т.е. по-ваш колега, отколкото мой колега, помогна във веждането на бус ленти в София. Бус лентите правят две неща. Едното е, че стесняват мястото за трафик, т.е. правят повече задръствания, с което свалят скоростта извън бус лентата и правят голяма разлика между бус лентата, където се движиш по-бързо, и не бус лентата, където се движиш много по-бавно. Тази голяма разлика довежда до поведенчески промени в хората. Ако ти искаш да се прибереш бързо до дружба или до младост от центъра, автомобила не е бързата опция. Градският транспорт е. И поради това доказано е в много проучвания в цял свят, че всъщност неудобството на градския транспорт е това, което кара хората да се качат на него, а скоростта му. Ако ние повишиме скоростта на градския транспорт спрямо другия транспорт, повече хора ще се качат на градския транспорт. Не защото е топло и мирише на цвет на рози и еди какво си, а защото по-бързо се придвижаме. Всъщност, причината метрото да е толкова популярно е скоростта му. То много бързо ни прекарва през целия град. Да. Тук има директен въпрос с здравословно ли е при тези условия, в които се намираме в момента, да караме велосипед в София? Освен очевидните неща, че се движим, всъщност аз, понеже дойдох с велосипед, това, което дишам, как ми се отразява и не е ли по-здравословно да се движа в автомобил? Имаме два фактора, които си взаимодействат. Едното е инхалирането на вреда, другото е ползата от раздвижването върху велосипеда. Нетният ефект, според редицата проучвания, които аз съм срещал, е, че е позитивно да си на велосипед, независимо от факта, че е замърсено. Има възможности за намаляване на нивото на замърсяване. Всъщност аз имах един пациент, който беше в не особено добро състояние. Той е национален шампион по културизъм в България и всеки ден се движи с велосипед 50-60 км на ден. Всеки ден. Зиме, лете, няма значение. Всеки ден. Той имаше белодробен проблем. В момента, в който му казах част от тези неща, той сложи респиратор, не маска, респиратор, който значи с филтриращи елементи, през който се диша трудно. Тоест, той имаше период 2 до 3 седмици, в които трябваше да си тренира дихателната мускулатура, да не чувства задух, когато е с респиратора върху колелото. Но в рамките на тези 2-3 седмици тотално си промени цялостно тялото. Той мислеше, че повишението му чернодробни ензими са следствие на храненето му. Той не взима стероиди, но мислеше, че черния му дроб е разбутан заради нещата, с които се храни. Сложи респиратор и черния му дроб се оправи.
Така че. Въпроси към двамата, всеки по съответното направление, тъй като всички хора сме изкушени да търсим лесни решения, съществува ли, ако щете, медикаментозно решение на тези проблеми? Можем ли да възстановим белодробната функция поведенчески или чрез отново с някакво хапче, и същото се отнася и за мозъчната функция съответно? За сега нямаме решение на тези въпроси, но трябва да отбележим и това, което споменах, че особено при по, това не го не познаваме, елементите и детайлите, но ако намалим рискови фактори, свързани с други заболявания, да речем високо кръвно, високо холестерол, нарушения, цялостно здравословни, засягащи органите, като белите дробове, като мозъка, когато се погрижим за тези основни неща, това позволява на тези органи доста по-добре да се справят с стреса. Примера, който току-що беше даден с велосипедиста и с респиратора, има и този плюс, че белия дроб допълнително се упражнява и тренира. Практически с подобни мерки, които засилват, подобряват функцията на органите. Известно е и вече знаем, че да речем риска от деменция намалява с колкото по-активно се занимаваме с интелектуална дейност. Тоест, заниманието с интелектуална дейност позволява да създадеме повече връзки между мозъчните клетки и респективно да компенсираме по-добре някои неблагоприятни генетични фактори. Сега, ако трябва да... Просто аз съм изкушен да попитам все пак, тъй като вие сте и депутат, говорихме си, че има национални, има политики на различно ниво. Защо Бога ми, знаеки всичко това, което току-що разказахме, това не е, така да се каже, топ в аджендата? Защото... Както казва Бойко Василев, една минута. Комуникацията? Не. Изключително важно нещо е комуникацията. Тоест, един проблем, ако е заметен под килима, той няма да бъде решен. А ефективно медиите дълго време замитаха този проблем под килима. Да, сега се говори много повече за проблема като такъв и ние имаме диагнозата. Все още нямаме лечението. Тоест, това е един дълъг период, в който ние трябва да стигнем до това като общество, да разберем, че ние имаме нужда и от диагноза, и от лечение. А лечението минава и през това да променим собственото си поведение. Това е най-трудното лечение. За диабета или за хипертонията, истински големия проблем не е хапчето. Истински големия проблем е поведението. Защото хапчета може да ти го предпишат, но ти може да не ги взимаш, или както взимаш хапчета за кръвно, да плюскаш кисели краставички и сол и какво ли още не. И това няма да ти повлияе заради това, че взимаш хапчета. Тоест, лечението минава и през поведенческа интервенция, а поведението се променя супер трудно в рамките на не по-малко от 21 дни, 3 седмици. За да може да променим поведението, обаче трябва устойчиво да натискаме 3 седмици това да стане. А това в социален план не е лесно. В индивидуален план е много лесно, но в социален план е много трудно. Да. И политическата цена обикновено е висока, както се вижда. Ние виждаме в момента едни хора, и то 2-3 събития, не искам да политизирам въобще темата, но в последните 2-3 седмици протести на хора, които не искат промяна. А промяната е полезна за всички. Проблема около Стара Загора се движи от не мога да ви кажа колко години. И тези хора, ясно е, че това е непечеливш бизнес. Т.е. те ще загинат, икономически ще загинат, но въпреки всичко държат още да правят нещо, което е обречено. Вместо тези средства, които може да се дадат, да се инвестират в абсолютно различни нови интересни бизнеси и тези хора да просперират. Там има огромен потенциал за подобно нещо. Но това се използва от хората, които печелят, не от хората, които са там и работят, а от хората, които печелят от този бизнес, че той работи там в момента, да. Замърсява, уврежда децата и всичко останало. Експозицията на проблема може да бъде осветлена от една страна или от друга. Едно шише, ако ви го покажа по този начин, вие виждате кръгче. Ако ви го покажа по този начин, вие виждате друга форма. Осветляването на всеки един проблем през медиите дава изключително голяма възможност да мислиме по различен начин, защото ако аз мисля, че това е кръгче,
ще имам едно поведение, ако мисля по друг начин, може да е друго. Да. Ами, господа, ние наистина, за огромно мое съжаление, сме притиснати от времето. Може би като извод това, което трябва да си извадим, освен всеки един от нас да си промени индивидуалното поведение. Ей, Бога ми, да говорим и да не спираме да говорим и да оказваме натиск на хората, от които всичко това зависи, които включва и всички нас, разбира се. Благодаря ви, че бяхте част от това събитие. Вярвам, че на всички е било интересно и се надявам да продължите да вършите това, което правите отново, както казах и в началото. В името на всички нас. Така че благодаря ви много за това участие, аплодисменти за нашите гости. Okay, приятели, много набързо, съжалявам, знам, че дискусията вероятно ви се стори твърде кратка, но не изпроводях няколко думи. Следващото ни събитие се казва Future Present. Ще си говорим за неясното бъдеще на човечеството, за това как ще изглеждат нещата, как ще изглеждаме самите ние. Един така научен поглед върху доста хипотетичното. В София Лайф Клъб отваряме врати в 19 часа. Датата е 10 октомври. Ако това, което правим, ви харесва и искате комуникацията на науката да се превърне във ваша кауза, има най-различни начини да ни подкрепите. Може да си купите книга, да разкажете за нас, да слушате подкасти, отново да разкажете за нас или да влезете на сайта racio.bg/support и да ни дарите някакви средства. Имаме имена с хора, които са ни редовни дарители, на които сме изключително благодарни. Ако искате си видите името там, сайтът е patreon.com/racio.bg. Това беше всичко от нас. Благодаря ви много. Аз бях Петко Желязов. Грижете се за себе си и ако можете и за някой друг.